тези избори до голяма, чест, до голяма степен бяха нечестни. Това, което ние видяхме и това го виждаме за пръв път толкова концентрирано, че имаме една политическа партия в този парламент, в която има една невероятна аномалия. Лидера е с одобрение 9% по-ниско от резултатите на партията. И понеже всички ние не можем просто да продължим така и да си затворим очите, аз виждам, че и вие това не го правите с така, приготвянето на вашата жалба, всъщност един от фундаментите на нашата декларация, който изпратихме към вас, е да се обединим всички заедно. Първо да кажем, това не е допустимо да се случва в България. Демократичният вод трябва да бъде уважен. Тук демокрацията е застрашена. Това е фундаментален принцип, преди даже да говорим за мнозинства. Второто нещо е, което и с вас сме си споделяли, че в последната година имаше две народни събрания. И част от тези антикорупционни закони два пъти вече, две народни събрания, не минаха. Защо не минаха? Защото всъщност нямаше ясно разбирателство, че председателя на Народното събрание, който и да е той, има ангажимент да ги сложи дори на дневен ред. И всъщност това, за което сме се събрали, както и Асен Василев каза, е да видим първо, обединява ли се около борбата за българската демокрация и фундамента на честните избори. Второ, с програма минимум, така че да имаме общо кратно, а не различия, да видим дали може да се обединим за следващите 3 месеца за фундамент, който, за съжаление, в последните две народни събрания не се случи. И всъщност идеята е, ако имаме, до този момент имаме 82 депутата, които се съгласиха с тази декларация. 86 депутата, да, които се съгласиха с тази декларация. И събираме все повече така, консенсус, че независимо от политическите различия, виждания по най-различни въпроси, този фундамент на демокрацията може да го защитим заедно. Това беше идеята. А след като видим, че има мнозинство за най-основата, най-голямата основа за това, аз мисля, че оттам нататък винаги може да се надгради с допълнителни консенсуси по всичките други важни теми. Да, господин Петков, преди да дам думата на господин Гуцанов, все пак мисля, че е редно в началото още на тази среща да уточним, че огромната част от тези проблеми, за които говорите и които ние, разбира се, ще поделяме и потвърждаваме с факта, че също готвим такива искания до Конституционния съд, се дължат на факта, че вашето мнозинство промени Конституцията по един изключително неподходящ начин, за да не кажа някоя друга по-силна дума. Държа да направя това уточнение още в началото, за да е ясно кой къде стои в този разговор. Ние от БСП през цялото време, тогава БСП за България, сме защитавали другата теза, че Конституцията в тази си част не бива да се пипа. По принцип не е добре да се пипа Конституцията самоцелно, но особено в тази си част. И ясно се видя на изборите, че тези промени доведоха до тези резултати, които вие в момента с основание споделяте с нас. Така че това беше важно уточнение и ние държим да го да е ясно и да е казано и пред българските медии. Да, сега. Да, само ще дам на думата на академик Денков. Едно трябва наистина да го споделим заедно. Независимо какво пише в Конституцията в този момент, няма извинение, когато няколко стотин хиляди гласа са купени. Това не е промяна в законодателството, не е промяна в Конституцията, това е неизпълнение и неуважение на правовия ред в държавата. С други думи, това е неспазване на закон от наша гледна точка и независимо какви са точните закони, няма закон, който да допуска такава манипулация. С други думи, нали, всеки от нас може да има различни мнения по Конституцията и така нататък, но фундаментът тук е друг, че закона не беше спазан. От нашата страна. Заповядайте да ми идем. Само една реплика също. Затова да завършим с тази тема. Ако тръгнем в тази посока, много лесно ще извадим редица актове, бих казал, които водят в тази посока.
За да не бъда голословен, ще кажа, че промените в изборния кодекс, които бяха направени, последните, с които бяха махнати протоколите, са една от най-съществените причини да виждаме това, което в момента виждаме на редица места. Така че аз предлагам да спрем до тук в търсенето на обяснения, защото има също причини, защо беше променена така Конституцията, така че това е основа за разговор, който можем да направим в друг разговор, да обясним какви бяха дефектите на предишния вариант, но аз мисля, че не е сега момента да вървим в тази посока. Това исках да кажа. Да, така е. За да върви разговора трябва да приключим с тази тема, но пък под формата на дуплика на репликата да кажа, че все пак господин Денков, вие разполагахте със всичкото време на света. Ако смятахте, че има някакви несъвършенства в този изборен кодекс, да го проверите. И то управлявахте и то активно с тези хора, с които сега ни предлагате санитарен, срещу които ни предлагате санитарен кордон. Така че нека да го кажем това нещо, за да е ясно още от самото начало, кой от коя страна на масата стои. Ако сте смятали, че изборният кодекс е несъвършен, имахте близо година време в парламента и изключително комфортно мнозинство да го промените. Така че нека затворим темата. Може ли да? Няма как да затворим по този начин, тъй като всичките знаем, че ние нямахме мнозинство по тези въпроси, които в момента са важни. Били сме заедно в една коалиция, така че знаете какво означава мнозинство по определени въпроси и липса на мнозинство в други въпроси. Няма как да ни изкарвате нас виновни за тези промени в изборния кодекс, които бяха направени въпреки нашата шипченска съпротива по нощите на Народното събрание. Така че, действително не мисля, че това е посока, в която можем да спечелим нещо повече. Добре. Да, давам думата на господин Гуцанов, но все пак се изкушавам да кажа, че когато бяхме с вас в едно управление и когато се появиха непреодолими различия, това управление просто спря да съществува. Така че ако вие не сте изпитвали комфорт в това управление и сте смятали, че нямате необходимо мнозинство, просто трябваше да го прекратите според нашето скромно мнение. Само да кажа обаче нещо позитивно, извинявайте, но аз бях премиер в първото управление, в което бяхме заедно. Заедно постигнахме много добри неща. Така че според мен нека да стъпим на тази основа и да продължим разговора позитивно. Да. Господин Василев, господин Петков, господин Денков, колеги, факта, че приемаме тази среща, правим срещи с по-голямата част парламентарните групи, говори, че все пак се връща парламентаризма и ключовата дума за нас от БСП Обединена левица е диалог. Това, което вие сте написали в декларацията, ние отдавна сме го заявили публично, много преди вие да напишете тази декларация, а част от нещата сме ги коментирали преди вие да станете дори политическа партия с най-голямо уважение към резултатите, които имате през тези години, като изборни резултати говорим. Така че искаме да сме пределно ясно по целия този въпрос, по цялата тази тема. Четирите изисквания, които сте ги написали по програмата, в по-голямата си част, да не кажем на 100%, са приемливи за нас. Относно Висшият съдебен съвет, разбира се, знаете нашето виждане по темата, че с изтекъл мандат не може Висшият съдебен съвет да взима подобни решения. И сме го изказали многократно по тази тема. Но заедно с това нещо искаме нега да ви върнем и към нашето писмо, което сме ви пратили. Защото въпросът е да има диалог, а не ние да приемаме безусловно нещо, което вие сте поискали. Затова в нашата първа точка ние казваме така, че държавността е в сериозен дефицит. На практика тя е в разпад. И тук мисля, че няма някой, който да не се съгласи с това наше виждане и становище. И затова ние искаме Конституцията да бъде върната такава, каквато е прието от Седмото Велико Народно събрание. И тук имаме едно сериозно разминаване, което се надяваме, че след като ние сме съгласни, имаме общо виждане по първата точка за Висшия съдебен съвет, няма как да нямаме виждане по връщането на Конституцията. Защото приемаме, че се провеждат предсрочни парламентарни избори поредните, след един месец, след два месеца, след три месеца.
Ако не се е върнала Конституцията, какъв е смисъл да се провеждат изборите при същите правила и със служебен кабинет, който е доста съмнителен какъв е служебен кабинет? Не връщам темата, за която господин Зафиров е абсолютно прав, че благодарение и на вашите гласове стана тази промяна. Тоест това е в основата на целият този диалог, който трябва да бъде проведен. Да, ние сме подписали, събрали сме вече подписите и ще го направим, ще го уведомим съвместно с Политическа партия Възраждане, тъй като заедно с тях сме събрали подписите и ги имаме 55 подписа за сезиране на Конституционния съд. Но истина ще го направим съвместно, защото считаме, че така е колегиалното и така е коректното, за да излезе в публичното пространство. Но вие какво мислите по тази тема? По останалите точки. Борба с корупцията няма. Ние се борим за тази борбата с корупцията. Пак ще върнем темата от много-много години и битки с не една и не две политически формации, които сме водили, за да има именно справедливост в обществото. Един от най-големите дефицити е справедливост по тази тема. Но заедно с това нещо, ние казваме по нашата втора точка, отстояване, гарантиране социалните ангажименти на държавата към българските граждани. Нещо, което добре се правеше, когато имахме съвместно управление, но как ние ще ги гарантираме в бюджет 25-та година? Защото господин Василев каза за бюджета, но ето, много са хубави четирите точки, но какво ще направим за държавата, освен тя, че хората да почувстват, че има грижа за всяко едно българско семейство, че има грижа за икономиката. И ние тук сме готови с господин Зафиров, с господин Стойнев да влезем в много големи подробности с господин Добрев, тъй като вчера имахме господин Петков среща с министърката на финансите, откъдето излязаха доста интересни предложения и на министерството, и наши, които искаме ето това да обсъдим, а не само единствено, което се предлага. Ако искаме да имаме смисъл от всичките тези разговори и да вървим напред. Гарантиране на енергийната и икономическа сигурност на България, защото вашата трета точка е свързана с плана за възстановяване и устойчивост. Да, ние сме съгласни и за трите законопроекта, въпреки трябва да бъдат поогледани, особено сигнал податели, защото там има доста така неща, които трябва да бъдат изчистени, но като цяло, да, трябва да се върви в тази посока. Но заедно с това, кои по ангажименти, когато се приемаше плана за възстановяване и устойчивост, които не са много в интерес на България? И не го казвам, за да търсим вина на който и да е било, но какви са интересите на Република България, когато приеме плана за възстановяване стойчиво? Защото за нас, и тук вече господин Стойнев ще говори по-подробно по тази тема, е от ключово важно значение запазването на работните места и то не само целно запазване, а мините и тецовете. Защото с част от плана за възстановяване и устойчивост това няма да се случи, ако се приеме по този начин, по който е в момента. Тоест тук считаме, че също трябва да седнем и да коментираме много подробно тази тема. Кое може да бъде прието от ваша страна, кое от наша страна, защото трябва да се намери една златна среда по тази тема. Но ние сме категорично, че ще защитим мините, работниците и тецовете. Те са от значение за националната сигурност на България. Вие казвате за избор на членове на органите от Народното събрание. Ние също сме го написали, че не може да има с изтекъл мандат избор на подобни чинове. Напълно сме съгласни с тази тема. Но вие ще ни подкрепите ли за Белене и за Козлодуй? Защото говорим за Белене категорично. Не искаме да се спре веднага продажбата на оборудването за Украина и да се търсят възможности за инвестиции. Господин Стори също ще се обърнем като биш министър и изключително запознат по тази тема, кой и как може да направи инвестициите в Белене. Но за нас това е от изключително важно значение. И считаме, че за всеки един, който милее за икономиката на страната и за бъдещето на страната, откъде ще дойдат тези енергийни ресурси на България? Да не говорим, че това е вече свързано и с образование и много други неща, които вървят технологии с създаването на една такава ядрена централа. Тоест, нека да видим тук какво правим по тази тема. Нашата четвърта точка съвпада изцяло с вашата четвърта точка, която е при вас ГЕА, при нас е номер 4. И спешни мерки за подобряване живота на българските граждани, което също считаме, че не можем да не го обсъдим. Едното е здравеопазването
И второто, което го коментираме, защото нещо е належащо в момента, това е водната криза. Че има ли някой, който да не вижда, че това не може да продължава по този начин? Тоест ние ви предлагаме ето тези неща също да ги изговорим и да се търсят диалога. Иначе става, нали, малко, вие приемете това или ако не го приемате, няма какво да си говорим. Което от БСП Обединена левица не приемаме такива, нали, ултиматуми. Считаме, че като една мъдра партия, това трябва да бъде пътя и се надяваме, че ще ги намерим тези неща. Иначе разбирате, че другото нещо е... Да. Ами това са така нашите виждания. Вече сме готови да влезем в други по-големи подробности. Или пък сега да стигнем до един такъв по-общ разговор, а може би след един, след два дена или другата седмица да се седне да се говори как продължаваме напред в всичките тези теми, които ги засегнахме. Василев, господин Стоян, да каже няколко думи само по темата Белене и по темата либерализация на тока за битови, или което е много важен акцент в нашата, програма и в нашите очаквания към нас. Благодаря ви, уважаеми колеги. В частта енергийна сигурност имаме така желание да постигнем съгласие в две основни точки. Първата е да отложим либерализацията на пазара на електроенергия за домакинствата. Желаем го, защото при липса на политическа стабилност е много трудно да се въведе един модел, с който не можем да гарантираме именно спокойствие на енергийно зависимите хора, на енергийно бедните хора. Считаме, че изгубихме много ценно време. Също така ще трябва един огромен финансов ресурс, който да компенсира цената, която ще се фиксира от Министерски съвет и тази, която е пазарната, която ще купуват електроснабдителните дружества. И този ресурс трябва от някъде да се намери. С оглед финансово състояние на държавата и бюджета за следващата година сме изключително притеснени. Затова, докато няма политическа стабилност в страната, правителство, което ясно да поеме ангажимент с ясна, конкретна реформа и да гарантира спокойствието на социално слабите хора, считаме, че е необходимо тази либерализация да се отложи. Още повече, че ние сме поели ангажимент за либерализация, но нямаме никъде с конкретна дата. Мисля, че това можем спокойно да го предоговориме и няма да търпим и някакви санкции, тъй като по наша информация вече имаме така и в тази посока и зелена светлина от Европейската комисия, тъй като ние де-факто от две години буксуваме. И не са виновни гражданите заради това политическо буксуване, те да платят цената. Затова днес внесохме законопроект, с който отлагаме либерализацията с две години. Втората точка е, докато се отлагаме, докато наистина се създаде подобен модел, който да гарантира наистина спокойствие на енергийно бедните граждани. Втората точка е проектът Белене. Сега ние всичките, като кажат Белене, всички го свързват, нали, веднага с руски интереси, но държа да спомена и да кажа следното. Инвеститор, сега няма да споменавам да държавата, тъй като тук има и медии, нямаме тяхното съгласие, но поначало има огромен интерес към този проект. Даже този инженеринг, който го подписах, може да е на 400 милиона, тук вероятността да се направи е почти на безценица от конкретна европейска фирма. Ние ще бъде за нас все престъпление, ако подарим това оборудване, което имаме в момента. Оставям на страна, че то може да бъде, знаете, спора в зала за трети парогенератор на 6-ти блок, че може да имаме проблем там и можем да го ползваме това оборудване, но поначало, докато не изясним какво се случва и дали е възможно отново да се даде такъв рестарт на този проект с чуждестранно финансиране, ние предлагаме да не бързаме. 7-ми и 8-ми блок са заместват отиващите си мощности, за да нарежем бъдеща АЕЦ Козлодуй на скрап, но България има нужда от нови базови мощности. Недостигът през следващите години ще бъде огромен, особено на Балканите. Каквито и да си ги говорим с вейтата, с батериите, няма как да се замести тази базова мощност. И считаме за необходимост в момента да спреме продаването на оборудване, да дадем шанс на европейския инвеститор. След това можем иначе да си поговорим. Документи са в Министерството на енергетиката, които да видим какъв е тяхният интерес и евентуално да се възглави този проект. Благодаря ви. Благодаря на господин Луцанов и на господин Стойнев. Може би няколко бързи
реакции по това, което казахте. Част от това, което предлагате, разбира се, трябва да бъде обсъдено в група при нас. Знаете, ние не сме една формация, няколко формации, за да дадем нормален отговор, но за част от нещата можем директно да реагираме. Що се отнася до социалните ангажименти и разглеждането на бюджета, ние също имаме среща с Министерство на финансите утре, като аз съм поискал доста подробна информация, в това число и как са направени прогнозите и така нататък, за да се ориентираме горе-долу в каква рамка се разполага бюджета и къде са възможностите за оптимизация, нека така да кажа, които всъщност отворят пространство за социалната програма. Знаете, че всички години, когато управлявахме заедно и след това, след септември 21 година, всички бюджетни актуализации ги е правил екип от мое ръководство. Голяма част екипа е в МФЕ в момента, същия екип. И там успяхме, въпреки 3%, както е по Маастрихт ограничение, да се заложи много широка социална програма, без това да доведе до дестабилизация на финансите на държавата, независимо, че някои хора говорят за някакви дупки, които са им повече в главите, отколкото в реалността. Знаете, и миналата година имаше оле-мале, какво ще се случи. Накрая завършихме с дефицит 1,9%, даже не с 3%. И се изпълниха и вдигане на доходите, и рекордни инвестиции в образование, здравеопазване, както и, между другото, рекордни капиталови инвестиции станаха миналата година. В това число армията за първи път получи адекватен ресурс, с който да започне истинска модернизация. Защото ако силно вярвам, че ако един човек не си храни собствената армия, храни чужда, което ние предпочитаме да си храним нашата армия. След като прегледаме това, смятам, че на експертно ниво с хората, които са в Комисия бюджет финанси, ще е смислено да седнат политическите си и седнем заедно и да видим реално какво е смислено да мине в парламента, за какво има подкрепа, така че да направим един наистина реалистичен бюджет, без да трябва да се правят някакви драматични движения. Мисля, че това е напълно възможно. Така че тук подкрепяме това ви виждане. Знаете, че и в нашата програма са залегнали серия от мерки, особено за младите семейства, обявяване на данъчния кредит, за данъчната отстъпка за млади семейства от 600 на 1200 лева, минималната работна заплата, тя се изчислява вече по това, което е в кодекса на труда, така че тя трябва също да бъде вътре в това. Знаете, че за здравната каса, имайки предвид ръст на очаквания ръст на заплатите до година, това води до очакван ръст съответно на осигуровките, т.е. там се очаква да има около 1 милиард повече ресурс прямо тази година и нашата посока там е винаги да се върви посока превенция и извън болнична помощ и както и да се разшири обхвата на лекарства с намалено доплащане или безплатните лекарства, особено и за деца, които са по рецепта, защото имаме най-високото доплащане в целия Европейски съюз за здравната система, което не е нормално. Така че постепенно има неща натрупани във времето, които можем и мисля, че имаме доста сходни виждания как да вървят напред. Там, където имаме различия в бюджетната сфера, ние нямаме намерение, в програма се записали, че няма да искаме смяна на данъчния модел, увеличение на данъците. Знам, че при вас има желание за прогресивен данък, това няма как да го подкрепим, нали, от сега, разбира се, какво казваме. Сега, за енергийната политика и плана за възстановяване на устойчивост. Тук първо да отговоря на господин Гуцанов. Господин Гуцанов, плана беше подготвен от кабинета Петков, прият на Министерски съвет, това число и с ваше участие, подкрепен от вашите министри и изпратен в Брюксел. Така че там няма изненада, той беше публичен преди да бъде изпратен в Брюксел и преди да бъде подписан с решение на Министерски съвет. Подкрепено единодушно. Така че всички тези ангажименти бяха ясни, както и всички проекти в плана бяха ясни към този момент. Ангажимента, който сме поели, що се отнася до Маришкия басейн, тук е много важно, защото много се спекулира, особено от Възраждане и от ГЕРБ в тази посока. Ангажимента, който ние сме поели, няма ангажимент за затваряне или административно спиране на нито една българска централа.
Такъв ангажимент в плана няма. В плана има ангажимент, че ние очакваме въглеродните емисии да намалеят с 40% следствие на пазарни движения. Точно така. Не, не, спрямо 2019, но това е прогноза на база пазар, а не административни мерки за затваряне. Така, така. Към момента това, което виждаме, е, че ние се движим една година напред от това, което е заложено в плана, не защото правителството забранява на мощите да работят, а защото еволюцията на пазара е такава. Те стават прекалено скъпи спрямо пазара. На пазара има други по-евтини мощности и те не могат да си реализират продукцията. Да, разбирам ви. Да, разбирам ви, госпожо Манолова, ще ви кажа как. Това, което ние обяснихме и на комисията и тогава, когато ни питаха, ние казахме, че през зимата и в пикови ситуации тези мощности ще работят почти на пълен капацитет, както работят в момента, и това се случва и те ни трябват в този момент, и за това няма ангажимент за затваряне на мощности, но там, когато пролетта, есента и когато няма пикови цени, тези мощности пазара не им позволява да работят. Те съответно не работят, не защото ние сме им забранили като правителство. Няма един акт нито на правителство, нито на Министерство на енергетиката, нито на Народно събрание, което да каже, тези мощности не могат да работят. И точно това е най-гъвкавата схема. Да ги ползваме, когато ни трябват и пазара позволява, но да не ги затваряме административно. Това е, което е заложено в плана към момента. Няма заложено административно, нито пък има издавана през тези години, каквато и да е заповед за да не работят мощностите административно. Знаете, 22-а година, когато заради войната в Украина цените в региона бяха супер високи, те работиха цялата година, защото цените бяха високи. Миналата година, за съжаление, цените паднаха драматично и съответно и използването на тези мощности пада драматично. Това е пазар. Това не е намеса на държавата административно да затваря нещо. От тази гледна точка, според мен, господин Стойнев, е добре да седнем и с ЕСО, и с колегите от енергетиката и да огледаме прогнозите за пазара, защото там има едни прогнози, които бяха направени от съсловния съвет, където участват и мини, и тецове и така нататък. Целият съсловен съвет на енергетиката се обедини около прогноза какво ще се случи. Добре, това да се разгледа, пак да се проговори, може би, през съсловен съвет, да видим актуална ли е тази прогноза, с оглед на ли това, което се случва в региона. И всъщност, на базата на тази прогноза, ние да планираме действия, ако тези мощности стават прекалено скъпи за пазара, което е факт. Да видим какви действия могат да се предприемат, така че всъщност ние да започнем тези средства в прехода да се инвестират в регионите, в тези хора, в предприятието за конверсия, нали, което трябва да започне да зарива и да оправи екологичните последици. Така че наистина да не се позволи някаква голяма безработица или срив на работните места в този регион. Но тук може би разликата в нашите възгледи е, че ние не смятаме, че едно губещо производство трябва да бъде дотирано от всички български граждани и фирми, защото това прави цялата икономика неконкурентна. Трябва да се погрижим обаче със средствата, които получаваме, това да остави сигурност на енергийната система от една страна, от друга страна тези хора да имат нормален преход, нормална работа. Също така не смятаме обаче, че някой административно трябва да забранява на тези, както до сега никой не им е забранявал, как да работят и кога да работят. Тоест, това, което се съдържа плана за възстановяване устойчивост, е прогноза. И това, което виждаме в момента, е, че пазара е такъв, че ние се движим една година по-напред от прогноза. И може би трябва да се огледа и да се види дали това ще продължи. Но това е смислен разговор, който трябва да се случи. Съгласни сме да се случи този разговор, но наистина на експертно ниво да се забравят политическите клишета за пред камерите. Точно така, да. И става така, така. Да, няма как да отговоря, защото има сериозни разминавания. Това е допълнително ограничаване. Наистина трябва да се забравя, защото
Пазар, когато имаш фиксирана цена на енергия. Не, няма как да се върне към декларацията. Да. Извинявайте много, обаче нещата, които се засягат в областта на енергетиката, са изключително важни. Така. Дори начинът, по който господин Василев, вие ги, те са абсолютно свързани. Да. Не може да говорим за декларация, когато не говорим за всичките тези неща, така, за които иде реч. Добре. Защото когато говорим за господин Стоянов, даже ако трябва след това ще се намеси още в по-голяма подробност, но ние говорим за това, че с тези действия на практика ще бъдат затворени мините и тук не е вярно, че държавата не се намесва с това, че тогава дори се коментира, али няма да влизаме кой как ги е подписал тези неща и тези искания, с 40% да паднат изискванията, вие разбирате, че това значи на практика от 17 милиона мегават часа да паднем на около 5 милиона и 600. Това значи три пъти да падне мощността, което на практика е затваряне. И което автоматично значи и безработица, и намеса в националната сигурност и всичко останало. И затова, когато говорим за плана за възстановяване и устойчивост, за нас е от ключово важно значение какво ще се случи. Няма да даваме примери с четвърти и пети блок на, извинявайте, трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, как е затворен без някой да иска и какви са загубите на България през тези години, за което ви имате вина, нито ние имаме вина, но българската икономика и домакинствата страдат ли от това нещо? Ами страдат. И така че тук е много по-дълбока темата, когато говорим за плана за възстановяване и устойчивост. Да. Само на микрофона да ви помоля, че не се чува. Да, наистина да не навлизаме в експертен дебат, защото много ще стана темите, но и нашето предложение е да продължи регулирания пазар. Вие съгласни сте с това предложение, тъй като плюсът, който не го изтъкнах, има два блока, които работят. От тези две, нашето желание да има още един блок, НЕК трябва да пазят водата с оглед ситуацията, да имат ангажимент към регулирания пазар и считаме, че на този етап още един блок, спокойно това разбира се, решение на министър, нали? Ние няма как да го задължиме, нали? Но в крайна сметка, дали сте съгласни регулираният пазар да продължи да съществува с още две години. Благодаря. Само може ли, господин Афиров, една реплика, поне тук се коментира за плана за възстановяване и устойчивост. Господин Василев, искам да сте коректен, защото ние бяхме коректни като участници в това управление, като министерството, и смело мога да твърдя, че сме работили добре. Но по отношение на плана за възстановяване и устойчивост, искам да бъдете коректен, защото тази информация първо не беше споделена с нас коректно и начинът, по който вие водихте комуникацията с Европейската комисия, беше доста непрозрачен. И това ние го отразявахме още тогава при гласуването и сме изразили своите резерви, така че съучастничество в тази мисия не би трябвало да ни преписвате по никакъв начин. Защото и отделните министерства изразиха своите позиции тогава по отношение на този план, който сега дискутираме. И нали, нашата молба е да не влизаме в тази дискусия. БСП до каква степен е участвала или не е участвала в приемането на плана за възстановяване и устойчивост. Това има част. Благодаря. Точно в тази посока мисля, че е разумно да кажем нещо, което е важно. Не трябва да смесваме грижата за хората и за тези региони с грижата за запазване на мините като мини. Ще направя една аналогия, надявам се да не ми се сърдите за нея. Това е все едно да обсъждаме дали да позволиме, да кажем, превоза в Нью-Йорк, както е било на времето, има едни известни снимки, с каква квота да бъдат карети, каруци с коне, при положение, че Форд вече е започнал да вади автомобилите на улиците в Нью-Йорк. Така че молбата ми е следната. Чисто експертно, ние действително трябва да проведем разговора за това, кое е реалистично и твърди, че този разговор е започнал. Имаше прогнози миналата година и те бяха проведени на най-високо професионално ниво и това трябва да продължи като разговор. Със сигурност трябва 100% да имаме грижа за хората в тези региони. Част от тази грижа е да се осигури финансиране за инвеститори, така че да имат работа с по-висока заплата, при по-добри условия, с по-добри възможности за развитие. Ама няма противоречие между едното и другото. Господин Денков, ще ви прекъсна, ще си позволя, защото изключително цинична беше примера, който дадахте. Извинявайте, не става дума за коне или за съдбата на коне, става просто за живи хора.
Така че забележката ви беше просто, примерът ви беше циничен. И понеже, включвам се в разговора, понеже в, приемам, разбира се, уточнението на господин Василев, че част от нещата трябва да се обсъдят, но имаше няколко конкретни въпроса, които не чухме отговор. Единият от тях е какво мислите наистина за този наш законопроект за либерализацията. Ако и това трябва да го обсъдите, го обсъдете. Но още два въпроса искам да поставя. Дали ще ни подкрепите за спешно изслушване на министъра на финансите в пленарна зала? Мисля, че това не би трябвало да е спорен въпрос, но сега един важен въпрос, който възникна след вчерашната дискусия с министъра на финансите. Ние сме готови да ги подкрепим, даже адмирираме въвеждането на два данъка, защото казахте и правилно казвате, че данъчната тежест